Здравейте! Започват новините в сряда на 29 май. Премиерът Бойко Борисов разпореди на регионалния министър Петя Аврамова и вътрешния министър Младен Маринов да предприемат спешна проверка на загражденията по магистралите. Според министър-председателя, там където са откраднати оградите, трябва веднага да се възстановят, а там където са пробити да се поправят. Борисов беше категоричен, че трябва да се реагира максимално бързо при сигнал за скъсани или липсващи заграждения. Депутатът от ДПС Делян Пеевски няма да става евродепутат. Рано тази сутрин в парламента той обяви, че остава да работи за избирателите си в България. Пеевски беше втори в листата на Движението за права и свободи след председателя Мустафа Карадая, който също се отказа да ходи в Брюксел. Първия работен ден на парламента след европейските избори депутатът от ДПС Делян Пеевски пристигна в Народното събрание. Тук и Брюксел ми харесва. Защото наделя колективното решение съм по-нужен България. Съвместно заседание имахме на Централното оперативно бюро и на парламентарната група. И личното решение на господин Пеевски можем да го обявим днес. Господин Пеевски ще остане народен представител в Народното събрание. Делян Пеевски опроверга спекулациите, че от АЛДЕ имали обструкции към неговата кандидатура. Тези обструкции са само в главата на олигарха Иво Прокопиев и на неговите служители Христо Иванов и Радан Кънев. Лични негови слуги и медиите, които работят за Иво Прокопиев. АЛДЕ никога не е имало обструкции, нито на минали избори, нито сега към моите кандидатури. Ако АЛДЕ имаше обструкции, нямаше да ни е такава листата. Извинявайте, значи това са само внушения като въпроси. Нещо повече. Председателя на АЛДЕ, господин Ханс Ван Бален, беше в България на предизборна кампания пред тази листа. След лидера Мустафа Карадая, Делян Пеевски получи най-много преференции на Евровота. Хората не ги подвеждаме, плащаме хубави и млади хора в Европарламента. Ние сме за това. Затова толкова години сме в ДПС, господин председател. Има, разбира се. Не сте ли го видяли? Ми най-големият преференциален от ДПС е за председателя и за мен. Той е на първо място, аз съм на второ място, което потвърждава и позициите ни. Готови сте да седнете на една маса с премиера Борисов преди лошото състояние на патриотичната коалиция в важни моменти. Вижте, с премиера Борисов мога да сяда председателя. Аз нямам защо да сядам с премиера Борисов. ДПС получи 3 мандата в Европейския парламент. След отказа на първите двама в листата в Страсбург заминават досегашните евродепутати Илхан Кючук и Искра Михайлова, както и Атидже Алиева, която в момента е заместник изпълнителен директор на Държавен фонд Земеделие. Днес очакваме потвърждение на Централната избирателна комисия за разпределението на мандатите между партиите, които изпращат депутати в Брюксел. Спорен остава един мандат. Очакваме да разберем дали той ще отиде при ГЕРБ или при ВМРО. Отворен остава и въпроса, кои ще са 17-те български евродепутати. Неофициални данни на агенции и отделни партии посочиха, че пренареждане на партийните листи най-вероятно ще има. Централната избирателна комисия обяви междинните резултати от европейските избори на база 100% обработени протоколи. Официално потвърждение на резултатите се очаква до петък. Според тях ГЕРБ получава 31,07% от гласовете, БСП 24,26%. Движението за права и свободи 16,55%, ВМРО 7,36% и Демократична България 6,06%. Избирателната активност на Евровота е била 33,27%. Очаква се разпределението на мандатите да бъде ясно до края на деня, но за сега изчисленията дават 6 места на ГЕРБ, 5 на БСП, 3 на Движението за права и свободи, 2 на ВМРО и 1 на Демократична България. По данни на ЦИК, над 30% от гласоподавателите са използвали правото си на преференция. При всеки преференциален вот у нас наблюдаваме размествания в първите места от листите на партиите и вероятно и този път няма да е изключение. До момента това, което се знае по неофициални данни е, че промяната за първите ГЕРБ ще е взимането на 6 мандата в новия Европейски парламент. Така, в момента в Брюксел ще отидат Мария Габриел, Андрей Ковачев, Андрей Новаков, Ева Майдъл, Асим Адемов и Александър Йорданов от СДС. Вторите според вота БСП заемат 5 места, а на тях ще седнат вече с разместване в позициите Елена Йончева, Сергей Станишев, който с преференция става втори, и след тях Петър Витанов, Цветелина Пенкова и Иво Христов. След отказа на първите двама в листата на Движението за права и свободи, председателя на партията Мустафа Карадая и депутатът Делян Пеевски, в Брюксел най-вероятно ще заминат Илхан Кючук, Искра Михайлова и Атидже Алиева.
Към момента се очаква ВМРО да заемат две места в бъдещия Европейски парламент, а след висок преференциален вот след водача Ангел Джамбаски втори се нарежда режисьорът Андрей Слабаков. Петата партия, която според данните на Централната избирателна комисия също минава над процентите за влизане, е Демократична България с едно място, за първия в листата им Радан Кънев. Все още няма официални данни за точния брой на мандатите за отделните партии или за преференциите. Така има вероятност да се окаже, че ВМРО са с един мандат и Андрей Слабаков няма да бъде евродепутат. Тогава може да се окаже, че ГЕРБ печели 7 мандата, което ще изпрати Лиляна Павлова в Брюксел. Дори това да не се случи сега, се очаква Мария Габриел отново да бъде номинирана за еврокомисар и нейното евентуално избиране ще изпрати Павлова в Европейския парламент. Към един инцидент от днес сега пилот на Делта Планер е загинал при авиоинцидент в района на село Юлиево, община Мъглиж тази сутрин. Сигналът за катастрофата е получен рано сутринта, като по непотвърдена информация починалият е Румен Иванов. Иванов е бил един от най-опитните Делта планеристи у нас, инструктор и проектант на леки летателни средства. Той изпълнява селскостопански полет с мото Делта Планера си, като малко след излитане двигателя е отказал. При опита за аварийно кацане, колесникът е закачил дърво и последвало преобръщане с фатален изход. Това е пореден инцидент в леката авиация у нас. В неделя мъж и жена загинаха, след като самолета им падна край Ихтиман. Прокуратурата повдига обвинения за длъжностни престъпления срещу кмета на Божурище Георги Димов заради далаверите с апетитни имоти. Заместника му Габриела Дончева и началника на отдел общински имоти Цветелина Димитрова ще отговарят за документни престъпления. Прокуратурата ще иска постоянен арест за Димов и отстраняването му от длъжност. Държавното обвинение ще проверява и как той изтеглил кредит за 1 милион лева, при условие, че годишната му заплата възлиза едва на 22 хиляди. От събраните до момента доказателства става ясно, че обявата за продажбата на апетитните имоти била качена на сайта на общината само час преди изтичането на срока, в който можело да се кандидатства. А заместник кметът на Божурище и началникът на отдел общински имоти подправили документите с цел да се внуши, че офертите са били поставени на таблата в Божурище и Гурмазово. Такива обаче реално нямало. Така тръжните процедури били компрометирани умишлено, смятат от прокуратурата. Вместо да спре процедурата, той издал заповеди, с които възложил на началничката на отдел общински имоти, на замкмета на общината и на секретаря на общината да организират провеждането на тръжните процедури. Последвало сключване на договори с четиримата собственици, сред които са бащата на Георги Димов и виш магистрат от следствената служба. Документите били внесени веднага в агенцията по вписванията. Четирите терена били продадени на цена малко над 2 лева за квадрат, а съседните парцели стрували между 40 и 50 евро на квадратен метър. Кметът на община Божурище в качеството си на физическо лице е изтеглило кредит от банка в размер на 1 милион лева. Годишната му заплата е 22 000 лева. Затова е назначена проверка на имотното му състояние, която да установи как е обезщетен заемът. От прокуратурата не изключват възможността да повдигнат обвинения и на още участници в престъпната схема. От света, без конкретно решение завърши и с нощната среща на европейските лидери в Брюксел. На нея трябваше да бъдат обсъдени кандидати за председатели на ключовите постове в общността след евроизборите. До конкретни имена така и не се стигна, но за сметка на това наява излязоха сериозни разногласия между ключовите играчи Германия и Франция. Яна Мойсеева обобщава. Неформална вечеря с заглушени телефони, без конкретен резултат и с напрежение във въздуха. Така накратко може да бъде описана снощната първа среща на върха на евролидерите след вота в неделя, на която трябваше да бъдат обсъдени кандидати за председатели на Европейския парламент, Европейската комисия, Съвета на Европейския съюз, Европейската централна банка, както и нов отговарящ за външната политика на общността. Както реално се очакваше обаче, разговорите бяха по-скоро с опознавателен характер, а посочването на конкретни имена не се случи. Единственото, което със сигурност стана ясно, е, че между германския канцлер и френския президент има сериозни разногласия относно основния кандидат на ЕНП за ръководител на Еврокомисията Манфред Вебер. Ангела Меркел безусловно подкрепя сънародника си, а Емманюел Макрон дори не го спомена като възможност.
Днес съвсем целенасочено не говорихме за имена. Имах и двустранен разговор с Еммануел Макрон. Не е тайна, че той не е привърженик на концепцията за шпицен кандидат. Но всички трябва да приемем този факт. Ясно е, че групата на Европейската народна партия е най-силната група в Европейския парламент. Но в същото време е ясно, че и тя няма мнозинство. Съгласихме се, че днес не можем да вземем решение, но че искаме да го направим по такъв начин, че най-накрая да докажем способността си да действаме. Макрон от своя страна заяви, че на този етап не иска да говори за конкретни имена, но пък изложи свои критерии за заемащите най-отговорните позиции в Европейския съюз. За мен критерият е прост. Това да са жени или мъже, които да отговарят на проекта, който ще внесем. Трябва да са възможно най-харизматични, креативни и компетентни. Нямам други критерии. Но за четирите номинации в края на краищата трябва да намерим баланс между половете в политическо и географско отношение. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск опита да тушира напрежението, като заяви, че според договорите на общността при процедурата за избор на председател на Европейската комисия не може да има автоматичност. А така, никой не може да бъде изключен. Европейският съвет ще изпълни ролята си при избора на председател на Европейската комисия, което означава, че в съответствие с договорите, изборът не може да е автоматичен. В същото време, никой кандидат не може да бъде изключен. Да бъдеш водещ кандидат не е дисквалификация. Напротив, това може да увеличи шансовете му. Именно полският политик ще посредничи в преговорите между европейските лидери. Обсъждането на конкретни кандидатури се очаква да се случи на следващата среща на върха на Европейския съюз, която ще се състои на 20 и 21 юни. Европейският съюз призова за максимална сдържаност между Сърбия и Косово. Отношенията между двете страни се изостриха, след като във вторник специалните части на Прищина арестуваха 19 души, сред които и двама служители на ОНЕ. Косовските власти обясниха, че действията са в рамките на операция срещу контрабандата. Според Белград обаче това е опит да бъдат овладени северните части на Косово, които са населени предимно с сърби. Часове по-късно армията в Белград беше приведена в пълна бойна готовност. А президента Вучич заяви, че след вчерашните събития, цитирам, вече нищо няма да бъде същото. Инфлацията във Венецуела през 2018 година е била над 130%, а между 2013 и 2018 икономиката се е свила с близо 50%. Това сочат данните, огласени от Централната банка на страната. Първите, които тя публикува от 3 години. Причината за това е, че през 2015 правителството на Николас Мадуро спря публикуването на информация за икономиката на фона на глобалния срив при цените на петрола. Цифрите, обявени днес обаче, са доста по-различни от тези на Международния валутен фонд, който изчисли инфлацията във Венецуела за миналата година за 1 370 000%. А за тази година прогнозите са за инфлация от 10 000 000%. Малайзия ще върне 3000 тона пластмасови отпадъци на страните, от които са докарани, за да не се превърне в сметище за богатите държави. Вижте подробности. Миналата година Малайзия се превърна в водеща дестинация за пластмасови отпадъци, след като Китай забрани вноса на такъв вид буклук. Годишно потокът на този тип отпадъци възлиза на 7 милиона тона. Строят се множество фабрики за рециклиране, много от които работят без разрешителни. Ресорният министър Елби Ин съобщи, че 60 контейнера с буклук, внесени нелегално, ще бъдат върнати в страните на произход, като разходите ще бъдат поети от тях. 10 от контейнерите трябва да отпътуват обратно до 2 седмици. Каза Ин, като показа на репортери съдържанието на буклука на пристанище извън Куала-Лумпур. В момента правим списък на така наречените рециклиращи компании от развити държави и ще го изпратим до техните правителства, за да вземат мерки. Вече знаем, че буклукът като този, който виждате сега, се търгува под претекст, че ще бъде рециклиран.
Сред отпадъците има кабели от Великобритания, заразени кутии мляко от Австралия и компакт дискове от Бангладеш, както и много електроника и домакински отпадъци от Съединените щати, Канада, Япония, Саудитска Арабия и Китай. Според LBIN, буклукът от Китай изглежда е събран първоначално във Франция и други страни и изпратен в Китай, но след въвеждането на забраната е пренасочен. Министърът даде пример с британска компания за рециклиране, която е изнесла 55 000 тона пластмасови отпадъци в около 1000 контейнера в Малайзия през последните две години. Правителството сега е категорично, че няма да допусне страната да се превърне в сметище на света. Още от деня следете на сайта ни, канал 3.bg. Хубава сряда!